За разлика от денонощните преки, излъчвания, студия, гости, анализатори, водещи и самохвалството, между другото, малко или много, на особено двете частни телевизии по повод изборите. Сега все пак ще хвърлим един поглед и на това, което се получи като резултати, като обобщени данни, защото да, имаме ги вече. Какво се случва в 49-я парламент? Към 14 часа на 3 април днес при обработени 99% и 5800 СИК протоколи в Централната избирателна комисия. Ето ги. Гласове 667550, съответно 26% и 5400. Победител ГЕРБ СДС, коалицията. На второ място коалиция Продължаваме промяната, Демократична България, 618868 гласа, 24,61. Трети Възраждане, 356782 гласа, 14,9. Четвърти Движение за права и свободи, 340760, 13% и 55%. БСП за България, 225292 гласа, 8,96. Не подкрепям никого. Можеха да влезат в парламента, 108667 гласа, и Има такъв народ, 103508 гласа, 4% и 12%. Човек, който беше активен участник в протестите 2020, който има винаги активна гражданска позиция по тези процеси, не участва сега в изборите, но тая е най-удобната полза да критикуваш отстрани, да анализираш и да имаш забележки и претенции. Здравей, добре дошъл. Добре заварил. Се беше наточил за сериозна критика. Към кого ще е тя? Критиката като цяло този път ще е отправена наистина към избирателите, които поставиха наистина тези две партии на първите две места, тъй като както и да го гледаме, откъдето и да го погледнем, както и да го въртим, за 15 години тези две коалиции, всъщност да бъдем точни, доведоха държавата до това положение. Абсолютен факт. Никой друг не е управлявал последните 12 плюс 2, 14 години, изключение на служебните правителства. Абсолютно точно така е. И на мен не ми става ясно, т.е. по този начин пък, както казвам, че не ми става ясно, ми се изясни защо 500 години сме стояли под турско робство. Както казваше Радой Ралин, народа наш има 5-вековен стаж. Точно така е, и ние го виждаме реално. Не може при положение, че тези, които дойдоха да изчегъртат модела Борисов и да внесат някаква промяна в обществено-политическия живот, някакви нови морални устои, те стимулираха корупцията през цялото време, назначаваха си булките, жените, любовниците, братовчеди, шуролинки, шурнаи, нали, да не изреждам всички на позиции по министерства, агенции и така нататък. И в следващия момент, и широко прокламираната съдебна реформа. Всеки път се хващам за нея и всеки път задавам един и същи въпрос. Кой и кога журналист ще попита Христо Иванов за 5 парламента, в които той участва, колко текст законодателни промени е внесъл? На всичкото отгоре му беше направена и комисия за промени в Конституцията за ограничаване правата на главния прокурор. Тя не заседава даже един път, за да може да събере и да уточни състава в предния парламент. И аз не знам как с едни и същи лъжи, да не казвам и дъвки, хората се връзват на цялото това нещо и отиват и гласуват пак за тези партии. От другата страна имаме човека, който удряше бизнеси, пълнеше шкафчета с банкноти евро, слагаше кюлчета. Строи турски поток. Това са вече тотално корупционни сделки и схеми, и после обясняваше как с това диверсифицирал, видите ли, държавата, с кое с транзитната газ, че това получаваме някакви такси от преминаването на тая газ, които в крайна сметка щяха да изплатят този строеж някъде напред във времето, даже и ние не знаем кога. В същото време гръцката връзка беше занемарена. Умишлено блокирана, дори може да се каже. Да, и по едно или друго стечение и обстоятелства войната, която е в момента на територията на Украина, просто успешно накара правителството на Кирил Петков да я задейства, да я довърши, за да може пак да се извършват корупционни схеми и да се купува газ през посредници. В крайна сметка виждаме как се въртим в един омагьосан кръг и две години, даже три ще станат вече след протести 2020, в крайна сметка хората са обезверени.
в крайна сметка избирателната активност, понеже и допреди малко говорихте. Да, само ще помоля колегите да завъртят изрезките с резултатите от трите мира в София и Пловдив, резултатите от чужбина, гордо визуално да се ориентират просто, хората. Просто и ти виждаш, че хората са обезверени и не искат да отидат да гласуват. Натърти... 62% накрая не излезнаха да си дадат да гласуват. Натърти за пореден път, както и на предните избори, на тези хора, които са отишли и са натиснали копчето не подкрепям никого. Или са задраскали хартиената бюлетина. Това с хартиената бюлетина също беше, как да кажа, в предния парламент критикувах ги отново. Единственото нещо, което протести 2020 постигнаха, беше машинния вод. В крайна сметка те и него съсипаха. Ето, върнаха хартиите. По един или друг начин аз не виждам те да са повлияли, защото те обясняваха там от тъй наречената, те сега в момента, нали, имаме хартийни коалиции, коалиции на войната, не знам какви коалиции, всеки такива. Не им повдигна резултат. Или той, ако е повдигнал малко, той е на ГЕРБ. БСП не можаха да спечелят. Активността пък изобщо, което беше сериозния аргумент, да, ще дигнат активността избирателната. Активността, даже, често ти го казвам, казах го и вчера в едно друго студио, аз съмнявам, че имало и такава активност. Често ти го казвам. Сигурен съм, че с въпросите хартия дигнат изкуствено и самата активност. Понеже има начин. Ма има такива брутални, прави чест на BTV, нали, на журналисти, които разкриха манипулации, нарушения, брутална... Другото нещо, не, опорката там, че видите ли, пенсионерите не могли да се справят с машините. Извинявайте, тия пенсионери си теглят пенсиите на банкомати. Имат доста повече операции, докато си извадат паричките от банкомата. Естествено. Тоест всичките опорки, които бяха насочени в тази тема и тази позиция да се върне хартиената бюлетина, бяха абсолютно, как да кажа, смешни и смукани от пръстите. Но пак се връщам на това. Не може едни и същи лица, мога да кажа смело вече 20-25 години, дори тези, които останаха под чертата. Те са едни и същи, нищо ново. Фактически на политическата сергия продуктите, които бяха предложени на гражданите, бяха гнили. И резултатът е такъв, какъвто е. Само ще помоля колегите, ще пусна тези зрители, които ни поздравяват, че сме обратно в 49-тия парламент. Просто все пак да има и нещо позитивно. Абсолютно. Така, но което не значи, че ти, ако имаш, разбира се, забележки или критики, не можеш да си ги кажеш. Аз също поздравявам, нали, партията на Слави, че влезе този път. Критиката ми към тях, аз винаги съм я казвал, на вторите избори, според мен, те бяха длъжни да съставят правителство тогава, да поемат отговорността, защото си мисля, че тогава това беше ли се случило, в момента нямаше да има Продължаваме промяната, нямаше Христо Иванов за пореден път да ни лъже с съдебна реформа, която и този път няма да се случи по една или друга причина, и нямаше да се стигне до там Бойко Борисов да бъде изпран с един незаконен арест. В момента Продължаваме промяната и въобще правителството на Кирил Петков с онова си действие изкара човека, който тормозеше България 12 години, го изкара чист. И той виждаш как в момента цяла предизборна кампания изкачаше някъде от някой телевизор и ни се караше като в уния времена преди протестите. Което за мен е обидно. И много хора ми казват, ма ти не дава шанс. Не, напротив, то дава шанс един път, дава шанс втори път. Но то не може един път стомна за вода, два пъти стомна за вода. Тя се чупи в крайна сметка. Смяташ обаче, че той е причината, в която така или иначе в крайна сметка да не може да има коалиция между ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България. Също с присъстване на Бойко Борисов физическо, морално, властово, финансово, защото той за него това е начин на оцеляване. Факт обаче, че той не е идеологии, не е война, не е Украина, не е Европа, така не е Шенген. Виж, той е да си кажем истината. ГЕРБ е Бойко Борисов, и Бойко Борисов е ГЕРБ. Както обича да казва той сиреч, ако него го няма, тази партия няма да съществува. Така че Бойко Борисов не може да бъде избегнат в тази коалиция. Дали ще присъства, дали няма да присъства, решенията ги взима той. И това е абсолютен факт, обществена тайна или както искаш, така може да го наречем. И това да излиза някой от лидерите на Продължаваме промяната и Демократична България да казва, ако Бойко Борисов го няма, ние сме склонни да преговаряме, или какво беше казал пак Христо Иванов, че демокрацията било нещо, в което трябва да има разговор между несъгласни. Каквото и да значи това, тази мъдрост, то е така, разговор трябва да има. Но ако той върне по някакъв начин ГЕРБ във властта,
той трябва да понесе и отговорност и трябва повече да не си помисля да влиза в парламент. Ама идиотското е, че избирателя връща ГЕРБ във властта. Факт, и аз това не мога да си и го обясня. Да го значи, 24 часа вече минават, нали, от, почти от края на избора. Ти познаваш ли някой, който гласува за ГЕРБ? Аз знам за точно двама, които по една или друга форма са нещо зависими. И познавам един спортив човек, всъщност. Ти един трима стана. Един човек познавам, който го... Всъщност, да ти кажа, не познавам и човек, който е гласувал за продължаване на промяната. И такъв нямам. Я виж, в големите градове София, Пловдив, лидерите на промяната и Демократична България бият зверски и Бойко Борисов. И, в Пловдив и в Тома трите столични Биков, мира. И в трите столични мира и в Пловдив. И в Пловдив град продължаваме промяната и ДБ. И то с огромна разлика. С огромна разлика, което пък... Ицо Хазарта ги бие и Бойко, и Костадин Костадинов и Корнелин. Да, всъщност той, като каза Ицо Хазарта, много симпатичен човек, който за 6 месеца разбрахме, че си е дарил заплатите и това му е била законодателната инициатива като депутат. В смисъл, аз се чудя дали там една песен, която той беше изпял, 6 месеца си отглеждал и той същите неща на стола. И хубаво е това, като те слушам, излиза, че всъщност ние сме в омагьосен кръг. Факт. Първо, сега няма изгледа да се състави правителство, поне така, доколкото разбирам, мастити анализатори слушам 24 часа и въртат случат, не се оформя такъв вариант. Второто е отново 2 в 1 или преди това още дни парламентарни, защото ги е страх да са заедно с тези страх замесни. Страх е, който се е докоснал до ГЕРБ исторически да погледнем, той винаги отивал в небитието. Първи път. Дали ГЕРБ ще подкрепи явно или ще има коалиция, партията, която ще поеме тази отговорност, ще отиде в небитието. Всъщност, виждам и днес скандалите, които се разиграват в коалицията или в малката, в голямата част. То вече не ги знаеш там в... Там за Ник Събев ли? За Ник Събев и който други. Който иска оставката на Сен Василев. Абсолютно. И Лорех. Ако е истина, защото така не се разбра да, реална ли е там Фейсбук. Там не можеш да разбереш какво се случва, защото това е едно затворено общество, което не се знае нали, на кой парапет се подпира. И има ли парапет въобще? Там е да, много особено, но истината е една. Истината е, че съпругата на господин Лорер работеше при господин Асен Василев. И е работила и в предно правителство служебно на ГЕРБ, в което той е бил министър на икономиката, доколкото имам спомен аз. Факт е, че голяма част от хората, които са в продължаваме промяната, по един или друг начин са били свързани назад във времето с ГЕРБ. Така че аз там не виждам как те могат да внесат някаква промяна, при положение, че те са работили в кабинетите на Румяна Бъчварова и са работили точно по този начин, по който е работил Борисов. Тоест, те са били служители на Борисов, както между другото и самия Христо Иванов. И по какъв начин... Днес чух нещо, което аз го твърдя много отдавна, че просто ДБ и ПП са по-излъскания вариант на ГЕРБ. Тоест, това е една партия разделена на две и просто там не могат да се разберат кой да овладее далаверите и комисионните. И финансовия ресурс 50 милиарда на хоризонта. Абсолютно да, това, което идва по плана за устойчивост и възстановяване. Не е само това, идват и други европейски пари. И в момента всички са наточили вилиците и ножовете. Между другото, дай да си кажем истина. Давай за финал. Предните два парламента, когато да повикаха Гешев, за да му начукат канчето, образно казано, какво се случи? Вместо те на него, той ги постави на място и най-накрая той видя, че са се събрали вътре, тъй наречените партии на промяната, протестни и така нататък, събрали са се вътре, за да си разпределят баницата и какво ще се случва в прокуратурата, въобще не ги интересува. И тогава той разбра, че те не могат да го бутнат по никакъв начин, защото просто нямат желание. Какво се случи, когато се извадиха изрезките от вестниците от Google и се прокламираха как по този начин нали, там ги имали, имало ги нещата? Гешев просто поиска едни записи от Министерски съвет. И им затвори устите. Да, а те да кажат защо. Тоест на тия записи от Министерски съвет какво има по дяволите, което Гешев е видял вътре? Да излезнат от промяната и да кажат. Нали са честни, открити, прозрачност има и така нататък. Какво има на тези записи? И аз съм сигурен, че то не е свързано с лица, които са посещавали Министерски съвет, за да дават сигнали до Европейската прокуратура. Но те да излезат и да кажат какво има вътре на тези записи. И с какво ги държи? Благодаря за този анализ на Тихомир Василев. Както ви обещах, и има ли излизане от кризата в българския футбол и бъдеще за нашите деца, защото един от най-успешните треньори в тази сфера, Митко Джоров, влиза в студиото.